Своя бряг. Своя бряг. Реч на мама и на татко, реч домовия всеки ден. Тя звънчи, когато пея, радостни игри ти. Вечер приказки на нея, баба, тихо ми реди. И на кривата оня се родна реч, бабче ти. Нема като лежа песен, като те върги. Как измутна и красива българската реч. Като бих ме убила, води ме далеч. Вярвам българското слово, в азбуката ли добра. Нашите любими букви са цъчета на мира. Семената са безсмъртни букви, трети са те. Изучава ги усърдно всяко българско дете. Хубава е моята мила, моята руска родна реч. Та ми дам са, та зове моята реч. Браво. Всички букви, ако зная, няма вече да играя. Цял ден думиските сричам, всички букви ще обичам. Звучете в мили имена, буквички добри. Една по една, две по две, три по три. А, Б, В. Генос. А сега ще си изиграем една интересна игричка, която ви много обичате. Тя се нарича Аз казвам звук. Вие измислите думичка, която да започва началото с нея. Казвам звук. Радостина. Рачо. Рачо. Ра. Един по един. Сам който се чуе името. Илиан. Ла. Спокойно. Кажи ти. Рана. Рана. Добре. Марина. Раница. Раница. Сменям звука. Казвам звук. Айде ми тази ръчка. Самолет. Саво. Нека? Сладолет. О, най-добро. Сом. Сом. Сам. Ян, кажи. Светла. Светла, браво. Никола. Сам. Сам, сменям звука. Казвам звук. Кой ни е ставал? Ивайло? Патка. Патка, добре. Патица, да. Ние черпани така казваме. Добре. Друг? Кой не? Или? Пиле. Пиле. Дали? Петко. Петко. Не? О, вече съм са. Айде, погледа. Нейко? Петел. Петел. Петю? Петър. Петър. Дени? Забрави ли? Да. Петлю. Петлю. Сменям звука. Последно казвам, всички много хубаво мисли. Казвам звук. Чакай един труден да кажа. Фенер. Браво, Голяна. Фазан. Фазан. Никола. Фар. Фар. Нейко. Факула. Миши. Мишка. Мишка. Добре. А сега друга игричка, която също много добре се справяте и много я обичате. Тя се казва Аз казвам думи. Вие броите колко сричка. Казвам думичката влак. А, да ви го сега. Влак. Думичката влак има една сричка. Да, аз помислях, че ще се затрудните. И последно казвам локомотив. Кой не е справа? Аз. Първи, хайде. Локомотив има три срички. Още един път, може да всички заедно, хайде. Локомотив. Четири срички. Така, свърши игра. Мама. Силно и гоше. Прилад.
Лицето. Славе. Силни глъкета. Голело. Момиче. Дони. Мери. Миро. Марина. Симона. Така. Я да видим седми вече. Тази по-окъл думи, защо всички думи започват с главни букви? Защо ли? Защо? Защо ли? Нанча, кажи. Защото имена човек, а ние знаем, че имената на хората, на държави, на планини, на реки започват с главна буква. Правда, добре, ще ги научите в първи клас. А сега? Една изненада. На всеки съм приготвила цветче. Всеки ще получи. Много внимателно ще си прочете думичката и да бъде готов. На малките съм направила буквички. Чакай, сте взехме ли жаба? Ние с него сме по-меко. Браво, всички деца имат цветя. Сега, Мишо, ще си прочетеш ли думичката, която е твоето цвете? Да. Хайде, прочети. Силно прочети. Симеон. Симеон. Състави изречение с твоята думичка. Тате се казва Симеон. Добре, браво. Ники? Лимони. Състави изречение. Се притеснявай много поле речения, брач. Хайде. Брач, купи ми лимони. Значи, твоята думичка? Певица. Певица. Я ми кажи, колко срички има твоята дума? В тази думичка има 3 срички. Браво, 3 срички. Я ми кажи звука на твоята буквичка. Е. Е. Всички 5 годишни знаят, всички гласни могат да познават. Кажи твоята. А. А. Ники? Думичката? Жаба. Колко срички има твоята думичка? Ба, 2 срички. Петя? Твоята буквичка е О. Звук О. Твоята буквичка е на звук О. Нико, твоята думичка? Почти. Твоята думичка е риба. Риба. Колко срички има твоята думичка? Твоята думичка има 2 срички. Лилианка? Гора. Гора. Състави изречение с твоята думичка. Отишахме в гората. Добре, спокойно. А твоята домичка? Коте. Състави изречение с твоята домичка. Ние имаме коте. Домичката мама има 2 срички. Хайде. Марина. Марина. Състави изречение с домичката Марина. Марина играе в футбол. Твоята домичка? Силно глъче, да чуй мама, силно глъче. Моли ви. Състави изречение с думичката моли ви. Аз слушувам. Смоли ви. Аз слушувам смоли ви. Браво. Той е да? Кокиче. Кокиче. Състави изречение. Мама посади кокиче. Той е да думичка? Симон. Добре, ма няма толкова да се притесняваш. Силно глъче. Страхи ли прочи твоята думичка? Водопади. Водопади. Състави изречение със твоята думичка. Ние гледаме водопади. Да, любовачи си. Твоята думичка прочети. Колко срички има твоята думичка? Моята думичка. Браво. Хайде, силно глъче. Също на тебе. Топка. Състави изречение със твоята думичка. Аз питам топка. Не ли? Ти буквичката на кой звук е на твоето цвете? И. Браво! Албенка? Браво! Всички деца се справиха чудесно и с тази задача. Хайде сега, от думичките знаем, че се образуват изречения. Имаме на дъската
написано изречение. Можем ли да се опитаме да го прочетем? Да! Да! Ай! Колко думички има това изречение? Госпожите ще кажат, дали вярно се е справила пътищата им ученичка. И още веднъж едно въпрос, че искам. Как започва и как завършва това изречение? С точка. Ръчички, само. Започва с главна буква и завършва с точка. Браво. Всички оставете си ги на коленцата. Ген. Звънчето ли?